Здравей, България в 9. Започват новините и с още информация за тежката верижна катастрофа на автомагистрала Тракия. Марина Цекова ни я дава. Точно така, наш екип вече пътува към мястото на инцидента, така че ще го включим на живо буквално след секунди. Тежка верижна катастрофа на автомагистрала Тракия. Около 40 автомобила са се сблъскали в района на Ихтиман. 7 души са ранени. Движението по магистралата е блокирано и двете посоки, но сега с последна информация на живо включваме Рада Богданова, която пътува към мястото на инцидента. Раде, слушаме те. Здравейте, аз се намирам на пътя за Ихтиман, тъй като бяхме отклонени от магистралата. Никой не може да продължи в тази посока, идвайки от София. Виждате и в момента натоварен трафик. Буквално преди минути пуснаха движението и посока София. Допреди малко автомобили в това платно не се движеха. С преминаващи шофьори успях да разговарям и разбрах, че задръстването в посока София започва още при Пазарджик. На този етап евентуалната причина за тежките верижни катастрофи на магистралата е мъгла. Първият сигнал за инцидент постъпва в МВР рано сутринта. Знаем за 7 ранени, както и ти каза, 14 линейки общо са били на мястото на катастрофата. Докато пътувахме по магистралата, успяхме да видим няколко от тях с включени светлини, които се прибираха към София. Надяваме се, че ние самите ще успеем съвсем скоро в рамките на 20 на минути да се доближим до мястото на инцидента. По наши груби сметки се намираме на около 2 км, 2,5 км до Ихтиман. Там вече ние ще имаме видимост към мястото на катастрофата. Очакваме и представител на МВР, който да може да коментира на живо за зрителите на Нова телевизия това, което до момента са установили полицаите. Най-важно от всичко е, че слава Богу няма много тежко пострадали хора, не дай си Боже, пък загинали. Това е на 2,5 км от Ихтиман. Иначе, движейки се от София по магистрала Тракия, не беше трудно нашето предвижване, но при това отклонено движение предполагаме, че и от София ще се образуват задръствания. Нека да чуем какво каза малко по-рано в сутрешния блок на Нова телевизия главният секретар Младен Маринов. На место са изпратени 14 линейки. Осигурени са маршрути за придвижване към лечебни заведения. В момента оказваме помощ на 5 пострадали. Няма към момента данни за загинали участници в пътно-транспортното происшествие, но тъй като в него са участвали около 40 моторни превозни средства. През пътен възел Мухово. Това е обходният маршрут, т.е. стария път за Ихтиман. Виждате, все по-бързо започват да се изнизват автомобилите, които са чакали буквално часове наред на магистралата, докато бъдат отклонени през този път. Ние продължаваме и се надявам, че до 20 минути ще можем да се включим с нова информация. Благодарим ти, Радо. Ще очакваме твоите включвания и от мястото на инцидента.